Това е пътешествие във времето. Във времето назад, когато всяка сутрин шумът на ранобудните рибари е отеквал между еркерите на вековни къщи. Когато знатни майстори са загръщали с дъщини обшивки всеки дом, да пазят от соления вятър и жаркото слънце. Когато лодките на рибарите са били повече от хората, когато шумът на туристите не е бил измислен. Назад в средновековието и още по-назад в античността, когато високи стени са пазили полуострова, когато стари майстори са зидали кладенци и бойни кули или църкви и манастири. Манастири толкова знатни и древни, където мощите на свети Йоан Кръстител намират сетния си път. Созопол е шепот от времето. Шепотът на времето. На времето, в което имаме време за всичко. За най-близките и важните хора, за малките радости в живота, за онези кратки мигове, в които си мислим: май има и повече от работата. Май има време за повече красота. Май има време за чаша хубаво вино на най-красивия залез. И всичко това обгърнато в мистерията на созополските стари улици, къщи, дворчета с весели компании и зеленина. Това не е просто архитектурен резерват. Това е резерват на щастието и вкусът към живота. Онзи вкус, описан от великия Радой Ралин преди някой да реши Созопол изобщо да е резерват. В Созопол пътните врати не се затварят. И цяла нощ по дворовете лампа свети, тук уличките никога не се повтарят и няма нужда тук от никакви поети.